Здравейте на всички, аз съм Станислав Анастасов или накратко Слави, хореограф, педагог на танцово студио Бордо. Но преди да ви разкрия днешната тема в видео 4, нека да влезе рубриката "Знаете ли че?". В днешната рубрика "Знаете ли че?" ще ви разкрия какво означава думата балет. Думата балет идва от италианската дума балер, която означава малък танец. И сега има две направления или две твърдения по-скоро, къде за първи път се заражда балета. Някои твърдят Франция, други твърдят Италия, но има така информация в някои от учебниците, че благодарение на Катерина де Медичи, която се мести от Италия във Франция, и самата тя пренася балетното изкуство в Франция. Там тя се жени омъжва по-скоро за Хенри II, който е престолонаследник, и с негова помощ създават първия балетен спектакъл, който включва в себе си и драматургия, и музика. Балетът се казва "Развлекателен балет на кралицата". Той е поставен като музика и като хореография от Балтазар, в момента ще му прочита фамилията, Балтазар Божуайо. Малко ми е трудно. Божуайо. Да, той е известен цигулар и учител по танци. Този балет за първи път вижда бял свят на сцена на 15 октомври 1581 година. Представен е пред публика от около 9-10 хиляди зрителя. Малко по-късно Луи XIV, кралят Слънце, създава и първото професионално училище във Франция за балетното изкуство. Самия Луи XIV е обичал да участва в дворцовата програма, която забавлява всички гости на двореца. И там за първи път в това училище се описват 5-те позиции на балета от един от учителите Бушан. Като в първите постановки не е било разрешено на жените да участват, а женските роли са се играли от мъжете с помощта на перуки и маски. Това е в рубриката "Знаете ли че?". А сега отиваме към истинската тема "Бъди активен, движи се". Под тази тема ще разкрия малко повече. Това е едно от направленията на студиото. Освен хореографията, освен танцовото изкуство, студиото се занимава и в частност аз и с така наречените групови тренировки, тренировки за развлечения, тренировки за структура и тонус на тялото, за мускулатура и прочее. Тоест, това е малко по-различно направление от танцовото изкуство. Но не съвсем, имат много допирни точки. Ще ги разделим първо на хората, които искат да се занимават с такъв тип направление, с такъв тип занимание, като пак винаги първо трябва да си поставим цели. Т.е. какво искаме да постигнем с дадените занимания. За мен тази голяма и обширна тема ще опитам да я сбия малко повече, но тя също съдържа няколко отправни точки, няколко пътечки, по които можем да тръгнем. Именно, че те имат две разделения, този тип занимания. Едното са така наречените танцови фитнеси. Като под танцов фитнес можем да разберем различните занимания, които са много тясно свързани с музиката. Т.е. както върви музиката, припев, куплет, мост между тях. Примерно ти правиш конкретни стъпки, движения на припевите, на куплетите, на тези мостове. Ако има някакви акценти, по същия начин правим определени движения. Пример ви давам за няколко такива занимания, които всъщност може да прегледате и да си изберете. Това са едно от най-старите занимания: батука, денс аеробиката, зумбата,
Ако искате, вкарайте БГ народни танци, които всъщност любителските школи, нали, различни от ансамбъла, там където се учат само хора без да се хореографират, имат доста сериозно натоварване и също така може да ги ползвате като вид тонус на тялото, поддържане на форма и прочее, т.е. да бъдете активни и да се движите. Така, има също така Kango Jumps, което също е тясно свързано с музиката. Там се ползват определени обувки, може да влезете да разгледате малко повече информация за даденото направление. Extreme Hip Hop, това е занимание с степери, които пак е тясно обвързано с музиката. Правят се хореографии по степерите, естествено на хип-хоп музика главно и така нататък. Има страшно много видове танцови занимания. Давам ви просто примери. Може да влезете и да разгледате в интернет малко по-обширна информация за всяко едно такова занимание, но ги слагаме под една обща шапка танцови фитнеси. Такива занимания, които са тясно свързани с музиката. Както е изградена музиката, така е изградена и самата тренировка. Куплет, припев, бридж, мост. Така, другото голямо звено на тези занимания вече са спортните занимания, които всъщност страшно много в последно време, последните години се развиха. Има страшно много видове занимания. Давам ви пак конкретни примери, които също могат да се разделят и на подгрупи и така нататък. За мен основата на всичките тези направления са кондиционните тренировки. Т.е. тялото да ви е в кондиция. Би следвало кондиционните тренировки в себе си да включват абсолютно всичко. Т.е. да включват и гъвкавост, да включват и сила, да включват и издържливост. Всякакви видове упражнения, които са насочени към тези неща, можем да ги сложим под шапката на кондиционни тренировки, които, пак казвам, за мен са основата на по-нататъчните вече видове занимания. Хит тренировки. Хит тренировките са високоинтензивни, горят страшно много калории и така нататък. Пак казвам, влезте за всяко едно занимание, което чуете, да видите малко повече информация, за да не ви се спирам на всяко едно и видеото да става прекалено дълго. Така, казахме, има танцови и спортни. Табатата, примерно, е по-клони към спортно занимание, но тя също е свързана с музиката, или това е така наречена интервална тренировка. Музиката има специална направена музика за табата, в която ви казват за какво време правите даденото упражнение, колко време почивате и така нататък. Влезте, разгледайте и за табата. Body pump, мускулно занимание, мускулна тренировка, която всъщност развива и долна и горна част на тялото с помощта на тежести и с помощта на степери за долната част на тялото. Спининг, това са така наречените колелета, завъртанията. Те също имат музика в тях, но не винаги е тясно свързано с музиката, по-скоро е фонова музиката за настроение. Друго спортно занимание е стречинг, фитнес. Фитнес заниманията абсолютно също се делят на зависимост от целите ви. Дали са любителски или професионалното му занимание културизъм. Там вече има друг начин на работа. Кросфит. Кросфита е пак за мен, основата им е кондиционни тренировки. Пилатес, каланетика и абсолютно всички видове спортове за любители, волейбол, баскетбол, футбол и така нататък, като те влизат така в подгрупата, според мен, на кардио заниманията. Затова всички професионални спортисти, освен основната си дейност, която извършват в клубовете, било то волейбол, баскетбол, плуване, ако искате и така нататък, ходят и на мускулни тренировки, фитнес занимания. Тоест тук пак стигаме до целите, ако сме любители и ако сме професионалисти. Затова хубаво целите са ни по-високи от това да поддържаме просто добра форма и тонус на тялото, да смесваме през седмицата задължително абсолютно всякакви тренировки. Т.е. да имаме кардио, да имаме мускулни тренировки, да имаме стречинг. Под стречинг занимания също влизат така наречени, така нашумялата йога,
Динамичен стречинг също има, който не е толкова задържайки на всяко едно упражнение или на всяко едно упражнение за разтягане не се задържа, в малко по-динамична форма се изпълнява. Така че, главно, какво можем да си харесаме от цялото това изобилие на занимание. Първо, дали искаме и дали харесваме музиката да е част от нашето занимание. Ако искаме, то трябва да се насочим към някакъв вид танцов фитнес. И тук е мястото, в което мога да кажа и за себе си, че съм разработил точно такъв танцов фитнес, който в себе си вкарва малко повече спортни упражнения или така наречения Power Dance. Тоест, в това занимание аз съм смесил наистина хубаво музика с спортни упражнения, т.е. физически упражнения и лесни танцови стъпки за следване. Така, защо казвам лесни танцови стъпки за следване? Дълги години се занимавах и с зумба и какво установих в работата си. Тук мога да съм в помощ на някои колеги. Когато е твърде танцово заниманието, т.е. имате твърде сложни фигури, по-скоро самото си занимание може да го кръстите мастер-клас, както правят много хора. Нали? Там са вече по-сложни комбинации, буквално отиваме към почти изцяло различен стил на танцуване, с който, разбира се, можем да се натоварим. Но при една средна група, при едно средно ниво или при една група, в която постоянно има преминаващи хора, освен ядрото, което сте си създали там 10, 15, 20 човека, е хубаво комбинациите да са по-простички и да може по-лесно да се следват. Също една вметка как заставаме, когато водим даден такъв танцов фитнес. Примерно в зумбата трябва да седим срещу хората, т.е. да имаме постоянен контакт с тях визуален. С времето установих, че не всички хора така бързо имат така координацията да влязат бързо в заниманието, ако вие стоите нали, с лице към тях. Затова аз препоръчвам обърнатата форма на преподаване, да седим с гръб към занимаващите се, поради факта, че те така по-лесно влизат в движението. Тоест, колкото по-лесно и бързо вкарваме клиентите си в даденото занимание, така те по-бързо ще усвоят навиците си, ще им хареса. Ако ги затормозява нещо, би следвало да се откажат и да кажат, това не е моето занимание. Но в крайна сметка може и да е тяхното, зависи как им го поднесем. Така че, това е. Ако сте по-музикално настроени, е хубаво да изберете танцовите фитнеси, като, разбира се, ако отивате 2 пъти в седмицата на танцов фитнес, хубаво е третата ви тренировка, примерно да е мускулна. Нали, винаги премесвайте и смесвайте тренировките си през седмицата, за да може да има някакъв ефект, защото определено тялото след даден период от време привиква към даденото натоварване и всъщност вие не го стресирате и то не работи. Така че е хубаво да ги смесвате тренировките си. Относно спортните занимания, там вече ако предпочитате по-силови занимания, към спорта клонящи, както казах, ако различните клубове в градовете ви имат часове за любители, може да почнете от баскетбол, футбол, волейбол, плуване, различните видове спортове. Нали? Ако има за любители занимания и вие харесвате даден спорт, може да отидете и да пробвате. В момента така нашумелите трейл рънинг, т.е. бягане по планините, лека атлетика, бягане на стадион и всичките там нали, дисциплини, които има леката атлетика. Ако ги има във вашия град за любителско занимание, пробвайте ги, ще ви донесат със сигурност плюс. Така, тук включвам в спортните занимания, исках да спомена пилатес, каланетика. Това са по-нединамични занимания, но вършат страхотна работа, обработват много хубаво мускулатурата, по-финна работата с самото тяло, но имат голям ефект. По-статични са,
но наистина работят. Или като цяло всяко едно занимание, което ви споменах, то работи. Щом се е установило като такова, с времето то наистина работи. Много е важен вече тук факторът треньор. Дали ще успее да ви запали, как преподава, каква атмосфера създава в клуба и така нататък. Но всяко едно занимание работи. Важното е вие да намерите вашето занимание. Ако трябва един период от, ако искате и половин година или година, пробвайте и минете през всякакви занимания в градът ви, за да усетите кое точно е вашето занимание, защото колкото информация да четете, докато не пипнете и не видите с очи, няма как да разберете кое занимание е вашето и кой треньор е вашия. Кой носи тази енергия, която ви доставя удоволствие. Сега тук пак искам да направя още една вметка всъщност за всички тези занимания, че е много важно да работим и на психическо ниво. Тоест заниманието, което ви носи вътрешно удовлетворение. Само когато имате положителен заряд вътрешен, ще имате положителен заряд и външен. Той ще се види на вашето тяло, така че работете и тренирайте с усмивка. Не е нужно винаги да сте зверове в залата. Малко по-положително. Така. Доста информация. Продължаваме нататък. Ако всичките тези неща, които успях да ви изброя за заниманията, така ги намерите по-отделно в интернет и успеете да си изберете, занимавали сте се вече, да кажем, по определено време с някои от заниманията или с голям набор от тях и прочее, и ви хареса и решите всъщност и вие да станете или да минете от другата страна и да почнете да преподавате. Тук вече малко повече съвети към колегите. Пак ще кажете кой съм аз, че да дам съвети, но няма да говоря за себе си в момента. Ако ви е нужна тази информация и ако сметнете за интересна, ползвайте я. И ако има обратна връзка дали работи, ще се радвам. Така, как ставаме инструктори или как отиваме от другата страна? Сега, има различни курсове. Във всякакви клубове има и дипломно обучение в доста от университетите вече. Хубаво, ако сте по-спортно настроени, т.е. ако сте се занимавали в направлението по-спортни дисциплини, е да си отидете в спортната академия и да си завършите едно хубаво образование. Ще получите страшно много информация и всичко нужно да сте полезни на хората. Ако нямате това време, искате просто чрез курс да изкарате някакъв сертификат, е хубаво пак да следите тези по-големи федерации или учебни заведения, ако самите те организират курсове, защото, как да ви кажа, сами разбирате, че ако курсът е 3 дена или 1 ден и ви искат една немалка сума пари, общо взето всичко си мирише на една машина за финансиране по-скоро, отколкото нещо, което ще ви бъде полезно в последствие работейки. Всяко едно от тези занимания, които изброих преди малко, почти всяко едно всъщност, си имат отделна федерация в България и организират курсове. Хубаво е наистина тези курсове, ако карате такъв тип курс за сертификат, да е в малко по-дълъг период от време и да е към дадена федерация и към обучаващи хора, които всъщност лекторите, които ще ви водят и заниманията, наистина да са тясно свързани с нещо, което всъщност вие искате да изкарате сертификат, по възможност да имат образованието и така нататък, защото вече в днешно време страшно много клубове организират всякакви курсове и за мен това не е много хубаво, защото получаваме едни сертификати за по 2-3 дена, седмица и почти нямаме никаква информация и изведнъж ни хвърлят да работим. Така, не искам да казвам точно кои занимания, по какъв начин си дават дипломите, знам ги, ако искате да ви информирам, ще ви информирам, пишете ми, но доста от заниманията
правят ни кратки курсове, които с абсолютно нищо не са полезни, освен за тях да печелят пари, а вие излизате с страшно малко знание и влизайки в залата, самите вие не сте готови. И първия интерес от хората, които идват при вас, е до голяма степен шанс да ги изгубите. Има такъв шанс, защото всъщност вие нямате достатъчния набор знания. Вече опита за преподаване, как да владеете хората през цялото занимание, как да не ги губите като интерес. Вече това се учи с годините, вие сами ще го разберете. Ако имате желание, нали, някакви конкретни въпроси, може да ги оставяте като коментар под видеото, ще ви отговоря или може да ми пишете на лично съобщение. За малко повече над 14 години вече и създадена моя лична програма за тренировка, смятам, че имам доста опит, чисто житейски случки, които мога да споделя с вас или да ви дам някакъв съвет, ако имате проблем в самото занимание. Ами, общо взето по темата успях да я сбия, така и да ви я поднеса. Хубаво е, пак казвам, в избора си на програма, когато търсите с какво точно да се занимавате, всъщност да си поставите отново цел. Сега ще ви покажа един пример по какъв начин може всъщност да установите вие в каква моментна форма сте, за да може това също да ви даде знак към кое от направленията може да отидете. Дали танцови фитнеси, дали спортни занимания. Сега, това е примерна схемичка, нали, която вие може да си я доработите, може да я измислите по малко по-друг начин, но ви дам основата на една схема, как бихте си установили горе-долу физическата форма. Това всъщност в средата, кръгчето малкото, сте вие. Другите 1, 2, 3 кръга всъщност са точки, които ви носят събирате точки от 3 направления. Примерно, с съня. Смятате ли, че спите достатъчно, като всъщност съня между 6 и 8 часа, в зависимост от всеки един човек различно има нужда за сън, но горе-долу 6-8, някои обичат повече да поспиват, 9, това са диапазона, в който е полезен. Така, сън, т.е. ако смятате, че се наспивате, може да сложите съня в най-вътрешния кръг, който е 50 точки. Аз съм го съм му дал квалификацията на 50 точки. Другото е активност. Смятате ли, че се движите достатъчно през седмицата, като за мен достатъчно или минимума, който е 3 часа в седмицата, 3 дни по 1 час да си имате някаква активност. Сега пак казвам, зависимост от целите. Ако гоните сваляне на килограми, ако гоните някаква определена визия на тялото ви, естествено ще ги дигнете тези 3 часа на повече тренировка, но задължително трябва да имате почивка. Защото в почивката се крие също разковничето на това, което сте работили, когато сте били активни. Така че активността, да кажем примерно, че ходите един път на занимание или изобщо не се движите. Ако изобщо не се движите, давате си 20 точки в най-външния кръг, т.е. най-отдалечено от вас това занимание. Храненето. Храненето там вече е много сериозна тема. Има абсолютно всякакви вече форуми и методи на хранене и така нататък. Мога да ви дам някаква информация по това нещо. Запознал съм се с доста диети, режими и така нататък, но не съм човек тясно свързан с диетологията, така че може да потърсите хора, които са пряко свързани с това. Моите съвети ще бъдат стандартните. Избягвайте пакетирана храна, по-малко хляб, сладко, газирано. И с това нещо смятам, че ще имате видим ефект. Вече има страшно много по темата за хранене, така че важното е пак да намерите вашето, но не забравяйте следното. Ако сте силно активни хора, не търсете диети, търсете режими. Така че
Има голяма разлика от двете, защото диетата много често води до лишаване. Когато мозъка изпитва лишаване, ще лиши и тялото от нещо, така че не е хубаво да има лишение. Трябва да сме по-балансирани, по-скоро като прием на храната. Ако храната е, да кажем, среден начин на хранене имате, нали, не сте изпаднали в нито една от двете крайности, си давате 30 точки. Максимума, всъщност, който можем да съберем в случая е 150 точки, ако всичко ни е близко до нас и сме активни и се храним добре. Там вече по-скоро можем да търсим по-професионално развитие, по-големи цели и малко да задълбочим в тази материя. Така че, ако сме около 50-60, сме в средна форма. Пак ви казвам, това е мой личен ориентир. Всеки може да си измисли подобна схема, по която горе-долу да си установи формата. Всичко под 50 надолу сме в кофти форма. 150, както казахме, или малко под 150 сме в добра форма, така че можем да търсим по-голямо натоварване и вече малко по-сериозни тренировки. Това е. Общо взето, надявам се да съм ви бил полезен с това нещо. Пак казвам, ако има въпроси, свързани по тези теми, бъдете абсолютно сигурни, че ще ви се отговори и нападете с въпросите без никакво притеснение, за да следите събитията, свързани с нашето студио, изобщо всичко около него. Може пък вашето занимание да е в нашето студио, ние да го предлагаме. Напишете във Facebook Ден Студио Бордо, ще ви излезат страници и група. В Instagram по същия начин имаме страница и в YouTube канал, в който може да разгледате. Тези видеа ще бъдат качвани там, както и всичко свързано с студиото. Всичко хубаво от мен, движете се, бъдете активни.